Трихмо зарезане и пътуваме до село Буковец. Както винаги с нашия човек, Кипер Радойче. Така че надявам се екипа ви хареса. Първо ще отидем до Kaufland и отиваме на село Буковец, ще има вино, пържоли чудеси, всякакви неща ще има. Така че надявам се екипа ви хареса. И ако не сте се абонирали, абонирайте се с камбанка и харесайте това видео. Долу в коментарите също може да напишете какъв да бъде следващия клип. Намираме се сега пред Kaufland. Свински враг без този. Що е? Миришеш ли коса? Не. Не бе. Мисли, че е заключено. Още ми 40, брат. Не ти са го мислиш, че е заключено, пак то... Съска. Ой. Имаме малко винци. Винци. Лайфхака ми. Направо взете бак този. Това ми е официално за село Буковец. И ви отдавам едно предизвикателство. Ако този клип събере 150 лайка, ще си изруся косата. Как мислиш ти, бе? Много ще отходя, бе. Meanwhile. 150 лайка и изрусяваме косата, гайс. Дайте лайковите, яко! Това е къща с лозата, къща за гости. Линк в описанието, ако имате желанието да си наемете къща за гости, да се съберете, да си пинете, да си хапнете с приятели. Ще ви оставя линк долу в описанието. Камбанката. Камбанката. Дрин. Кестъра вече тук, свири яко. Отиваме към лозите, да ги срежем. Стигнахме вече до лозото. Сега ще го режат. Хора и отзади идват. Бая хора се събраха тук. Айде, ела сега да удържим по едно венче. Айде. Айде, моето момче. Айде. До година пак. Венчето вече е на главата. На вратенцето. Сипаха ни още винци. Се почерпим, да ни топличко, да ни хубаво. Бая хогица. На първата къща, където ни гостуват с винци, нещо да храним за месец там. Гледахме първата къща, сега отиваме към втората. Хапнахме, пинахме. Тръгваме вече от втората къща. Много приятно, много хубаво. Отиваме към третата къща вече. Винцето от втората къща още не съм си го изпил. Събрали сме са в нашата компания. И отиваме към третата къща. Там още вино, още ядени. И общо взето е доста тежък деня.
Какво би казал за тази масичка? За тази масичка за винцето бих дал 3, за пастърмата ще дам 10, аз давам 10, много е хубава веси. Сега отиваме към четвъртата маса, не те? Да. Четвъртата маса отиваме. Маса 5, идваме към теб. Винцето е сипано отново. Казах на човека, сипи ми малко, да ми сипа двойно на това, което исках. Отиваме общо на номер 5, на маса 4 слагаме може би 6 от 10, 7 от 10, винцето е хубаво, имаше кози сърненци, домашно, с червен пипер, беше много хубаво, наистина. Минахме петата маса, чашката е празна, отиваме към 6-та, то от маса на маса, до на 50 метра маса, как да стане? Следващата къща е тук. Ще спим още винци, че нашето ни свърши. Нали бе? Кое? Да бе. Кое? Къща номер 9. Тук сме. Винци пак няма. Следващата къща, това е масичка по-скоро. Намираме се на предпоследна маса. Сега няма да пия, тъй като прекалихме малко с виното. И отиваме към последната маса, която е къщата на лозата. Долу в описанието ще оставя линк за къщата. Здравейте, здравейте! Чай да налим. Мъничко. Оп, сега. Добър ден! Най-хубавото вино! Ще приключка, тъкмо сме сега в читалището в село Буковец и сме се събрали, след малко ще печем месо за вечерта, тъй като вечерта също ще остане тук. И печем, хапваме, пиваме, забавляваме се и може би е това. Така хора, дойде време да си печем работите. Ево майстър. Дърт браконьер. Разбирай. Дъртия браконьер ги разбира работите. Реших да не снимам от вечерта, която направихме, тъй като все пак искаме да се паркираме нормално, без снимане, без това. И общо взето е това с типа, надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, може да се абонирате с камбанка, за да не изпускате тези интересни видеа, които правим с Кико Радойчев. Освен това, много добре знаете, долу в коментарите също така може да напишете какъв да бъде следващия клип. И общо взето е това, аз бях Ганев и до следващия клип. Let's go, motherfucker!